Здравейте, приятели! Привет и добре дошли в поредния епизод на Зад сцената. Днес съм поканил един малко по-различен гост. Ще кажа само малка част от нещата за нея. За повечето ще оставя тя да ни разкаже. Днешната ми гостенка е част от националния отбор на Българската национална федерация по карате. За тези от вас, които така са от сферата на гейминга, в България все още има спорт. Ще си поговорим и за него. Също така, тя оглавява световната ранглиста до 18 годишна възраст. И да, отново говорим за карате, така че се надявам десерта да й хареса, защото да си останем в приятелския разговор. Също така, тя през 2016 година печели награда от фондацията на Димитър Бербатов. Към ден днешен, всъщност през 2025 година, не към ден днешен, си треньорка на баскетболен отбор, нали така? И към ден днешен. И към ден днешен продължаваш. Даже днеска имам тренировка. Чудесно. И не на последно място е и спечелила наградата за студент на годината. За много от тези неща и още ще ни разкаже днес гостенка ми е Ивана Каменова. Здравей, за мен е чест. Благодаря ви, за мен е удоволствие. Може на ти, предполагам? Да. Добре, ще започна от там. Много неща и ми разказаха за теб, много неща и прочетох. Коя е Ивана Каменова в твоите очи? Ивана Каменова е един мотивиран, буден, мислещ и най-важното добър човек. Да си поговорим всъщност начало за спорта. Как започна всичко? Карате малко по-така, да кажем, боен спорт, нали? Не е художествена гимнастика. Как започна с този спорт? Кой те запали? Още като бях много малка, минах през много спортове. Плуване, хокей на трева, модерни танци, футбол. И просто исках да пробвам още и още. Не намирах своето нещо. Един мой съученик тренираше карате и аз реших да пробвам. Взе, че ми хареса и почнах да го тренирам абсолютно всеки ден. Оттам нататък почнах да ми се получава по състезанията. Ми хареса да състезавам и да печеля. И така се запалих по каратето. В моето семейство и като цяло в фамилията ми досега не е имало никога професионален спортист. Тоест, аз съм първоизточника на спорта в моето семейство. И въпреки това те ме подкрепяха напълно и може би това е и резултата, който съм достигнала днес. Оглавявала си ранглиста до 18 години. Всъщност ти от колко годишна си започнала да тренираш и как стигна до там, до това постижение? Аз сравнително късно започнах да тренирам всъщност карате, именно заради това, че пробвах много спортове. Бях на около 12 години, когато започнах и още в първата година станах национална шампионка тогава. Още в първата година? Да, тогава до 14, за деца всъщност. И оттам нататък съм абсолютно всяка година до последната, в която не съм състезала, просто не съм ходила на националното. Но всъщност зад този успех седат просто стотици, буквално стотици състезания, хиляди тренировки, лагери в България, в чужбина. Всъщност преди да оглавя ранглистата до 18 години, аз оглавих и тази до 16. А до 18 бях лидер на световната вечна ранглиста, т.е. за всички времена в рамките на няколко години. След което продължих и след пълнолетието ми до 21 години най-високият ми резултат е 5-то място в световната ранглиста. Всичките тези високи постижения в ранглистата са плод на медали от световни първенства и световни купи, включително 2 вице-световни титли на до 16 и на до 18 годишните. Поздравления! Благодаря! Огромни поздравления! Жалко, че такива неща не се казват по някои медии, да не ги споменавам. Била си единственият състезател в България, който е бил 4 пъти балкански шампион. За момента да. Да. Реално по престиж тези състезания как се подреждат? Питам те, защото повечето, първо до сега на гости не ми е бил професионален спортист и предполагам, че за зрителите ще е интересно да научат повече за спорта. Всъщност каратето, за него има доста различни представи в България, тъй като има няколко федерации. Но федерацията, в която аз членувам,
тя е част от Световната карате федерация, която беше част от Олимпийските игри в Токио. Тоест това е официалното карате. Това е ясно. истинското карате, ако мога така да се изразя, с риск да засегна колегите от другите федерации. И започва от национално първенство, след което балканско, международни състезания, стигаме до европейско световно първенство и бих казала наравно с европейските или световните първенства са и така наречените световни лиги. Нещо като Формула 1 на каратето са нашите световни К1 лиги и серия А, подобно на футбола, така се наричат. И всъщност съм минала през всичките тези стъпалца, докато се изкача до световното първенство. Поздравления още веднъж за което. А сега има ли място каратето в твоят живот? В смисъл, каза, че се състезава до 21 годишна възраст. Състезавах се и след това. Последното ми официално голямо състезание беше по-миналата година всъщност. След което реших, че имам нужда да си взема почивка. Но в момента се готвя за световно университетско по комбат спортове, където каратето е един от тези комбат спортове, което ще се проведе след по-малко от месец в Бразилия. И мисля си, че това може да ми е последното състезание. Тъй като каратето беше олимпийски спорт, аз се готвих за Олимпиадата в Токио, бях част от националния отбор тогава, от състава за квалификациите за Токио, не се класирах. И след което те го махнаха от Олимпийските игри, което така доста хора ги демотивира. Аз продължих 4-5 години след това, нали, да се състезавам и да тренирам. Не ми е било това единствената мотивация. Но в един момент идват други неща на дневен ред с възрастта. Не, че съм много възрастна, но на 24 години вече трябва да носиш малко повече и малко по-различни отговорности. Не можеш да разчиташ да си буквално даваш енергията и времето на нещо, от което наистина, за съжаление, на този етап нямаш възвръщаемост. Тъй като... Предполагам и държавата не се включва особено. Това щях да кажа, че държавата не финансира, т.е. не дава заплати на спортове, на състезатели от националния отбор в спортове, които не са олимпийски. Няма да коментирам като бяхме олимпийски, но това е реалността. И аз знам, че федерацията наистина се бори с абсолютно всичко, което има, с зъби и с ногти, което има в момента. И нашите състезатели, младежите ни и девойките, все пак поддържат едно доста високо ниво. Но въпреки това ми е много тъжно, че държавата трябва да взема такива позиции за неолимпийските спортове, тъй като има много такива, които са с много дълги традиции и с адски много практикуващи и в страната, и в световен мащаб. Тогава да ти пожелавам успех на състезанието. Благодаря. Не знам колко е подходящо за твоите тренировки, но за нашата гостенка днес направихме десерта, който вие ще видите сега. Имаме основа от карамелени бисквитки, имаме кремче, което е от маскарпоне с сироп от домашно сладко от ягоди. От ябълки, извинявам се, не от ягоди. Имаме сладко от ябълки, което е приготвено с канела. Имаме бисквитка, имаме карамелени трохи с сладко от ябълки. Сироп от ябълки. Няма си име, малко е такова авторско. Ще го кръстим Ивана. Добре, да продължим напред. Сега, извън спорта, учиш в УАСГ. Точно така. Учиш архитектура. Да. Къде се среща каратето и архитектурата? При Ивана. При Ивана се срещат. Честно казано, да, това не е много характерна комбинация. Но пък прецених, че искам професия... Да не сега. Да, и професия за наят. Не, че адмирации към колегите в НСА, това са си важни треньорски специалности, но просто аз за себе си реших, че искам да се занимавам с някаква професия за наят. Избрах архитектурата, защото още от много малко, още преди да се появи каратето в моя живот, аз рисувам. Не толкова, някакви архитектурни неща, но в къщи всички картини са нарисувани от мен. От най-малка възраст до скоро, имам направени картини. И просто естествено потръгна, моят път се раздели на две, които обаче се събират.
И така успявах да ги съчетавам, вече съм пети курс, успявам дори до момента да съчетавам двете неща, според мен доста успешно, заради подкрепата на ръководството, на колегите, на преподавателите. Те са толерантни към мене, заради това, че съм национален състезател, активно тренираща. Дори подемат така мои инициативи, свързани с спорта, за което съм много радостна. Това е чудесно. Хубаво е поне, че има хора, които подкрепят спорта, ако не някой друг. Добре, как избра точно тази специалност? В смисъл, как реши точно архитектура? Не е нещо свръхпопулярно, не е IT, ще ме прощавате. Всъщност, моето семейство са архитекти. Тоест, те сте насочили? Не, напротив, това не е причината, нали, аз да избера архитектурата, но някакси естествено вкъщи те, откакто съм, нали, още много малка и почнах вече да разбирам, те говорят за архитектура, те говорят за работа. Интересно ми е, скицират се неща на масата, това не са митови легенди, да, архитектите скицират на салфетки. И просто някакси ми беше интересно и естествено така влезнах и аз в този процес още преди да съм завършила и не съм си сменила никога мнението, независимо, дори след каратето не съм си сменила мнението, че искам да уча архитектура. Но пък от друга страна, както казах, те напълно са ме подкрепили за спорта. Кои бяха, къде срещна най-големите трудности в спорта или в специалността, в архитектурата? Аз ги наричам предизвикателства, защото ги преминавам като ме срещнат. И то е точно в съчетанието на двете неща, от към гледна точка на менажиране на времето, може би най-вече, защото са много времеемки, енергоемки двете неща. Но въпреки това съм се убедила, че човек има ли желание и може да си подреди добре приоритетите и да е дисциплиниран, няма какво да го спре да се случи. Така че най-големите ми трудности наистина започнаха след първи курс, но смея да твърда, че заради моята упоритост и заради подкрепата на семейството ми и колегите ми съм преминала през всичко. Нека да разкажем всъщност за тениската, която носиш и всъщност за тази кампания "Студентите бягат". Може ли да разкажеш малко повече за нея? "Студентите бягат с ЛАСАГ" е благотворително бягане, което съвместно с ръководството организирам за втора година. Тази година благотворителната кауза е подкрепяне на онкоболни студенти, като са се регистрирали до момента над 1000 участника, което за мен е огромен успех, защото удвояваме бройката от миналата година. Тази инициатива ми дойде съвсем случайно, може би защото спорта винаги е бил спътник в моя живот, дори в университета. И реших, че ако има възможност да използвам спорта да подпомогна хора, които се нуждаят, ако може да се каже да променям и съдби в някакъв момент в бъдещето, защо да не го направя. И така, това е моята инициатива, която университета грабчи и ми помогна да я реализираме. И аз изключително много се гордея с това, защото наистина за мен има смисъл да се правят подобни събития с кауза и мен това наистина ме кара да се чувствам удовлетворена и да ме движи напред. Но искам да кажа, че това нямаше как да се случи без всичките колеги, инициативния комитет, на който съм председател, и ръководството, и всичките ни спонсори и партньори. Така, чудесно е, че имате спонсори и партньори, които са застанали зад вашата идея. Да, може би поради факта, че университетът така доста сериозни позиции в строителния бранш, повечето ни спонсори са от него, от строителния бранш. Да. Което, да, логично, но пък подкрепят спортно събитие с кауза, което също е нестандартно. Хубаво е, че и университета реално го е подкрепил. Да, абсолютно. Т.е. миналата година каузата е била различна от тази година, така ли? Миналата година каузата беше за деца от домове, които искат да кандидатстват във висши учебни заведения. Тоест пак обвързано под някаква форма с висшите учебни заведения с студентите. И така всяка година амбицията е да си поставяме нова кауза, която да е обвързана с студентите. Чудесно. А как се случва? Само студенти ли могат да се регистрират в тази кампания? Отворено е за абсолютно всички, малки, големи, студенти, любители. Просто е разделено, регистрацията е разделена на любители и на представители на вузове, за да може накрая да има състезателен характер, въпреки всичко.
за да може накрая да има две класации, нали, за студентите между висшите учебни заведения, състезания и за всички останали, които са се включили. Миналата година най-малкият ни участник беше на една годинка, едно бебе в количка. Не мога в момента да се сета колко беше най-възрастния, но съм убедена, че тази година ще имаме хора, които са над 80 годишна възраст. Чудесно. А как подкрепят кампанията чисто финансово? Чисто финансово 100% от таксата за регистрация отива за дарения, като те допълнително могат да дарят с карта през сайта или в кутията на дарения на място. По време на провеждане на самото състезание. Да, точно така. И отделно всъщност спонсорите подкрепят самата организация и разходите по самото състезание и вече ако ги надвишим, всичко отива също за каузата. Тоест, абсолютно всички ние, които работим за това събитие, го правим на 100% благотворително и доброволчески. Ами, ще оставим един линк. Всеки, който желае, може да се регистрира, да подкрепи каузата. Благодаря ви много. Аз също благодаря, защото това е нещо, което вие правите, което е страхотно. Аз също с други познати приятели, хора, които познавам, се включваме всяка година в различни благотворителни кампании. С един приятел, който организира 2 поредни години всъщност благотворителна кампания точно по Коледа, е за онкоболни. Преди това се включвах в кампания на друг приятел, така че според мен е хубаво, че има много такива кампании. Единственото, което не ми харесва е, че някакси хората правят благотворителни кампании, отстрани някъде в далечината има един герб, там един образ на държавен, който стои като сянка и само гледа какво се случва. По този въпрос смея да твърдя, че една кампания за капачки е по-добре организирана от някои министерства, но това е друга тема. Така че който иска, може да се включи, ще има линк в описанието, може да се регистрирате, а пък може и да побягате. Идва лято. Да. Така, кога всъщност е самото провеждане на състезанието? Събитието е на 16 май от 9 часа сутринта. Ако тази година не можете да отидете, защото няма най-вероятно да успеем да качим материала до тогава, се регистрирайте за следващата година. Да. Веднъж годишно да го правите? Веднъж годишно го правим до момента, да. Смея да твърда, че ни е достатъчно, тъй като ние сме наистина екип от студенти, които нямаме, поне моето и на всички останали от университета, образованието няма нищо общо с менажиране на събития, с логистика, Да. с спонсори, с маркетинг, а ние правим всичко това, което изреждам. Всичкото. Браво, поздравления. Предполагам и ви помагат и институциите. Да, институцията наречена ЛАСАГ ни помага, да. И, да, в смисъл имаме партньори в лицето на София, Европейска столица на спорта и София в Европа, както и МПСС. И студентският съвет на университета, разбира се, нали, без тях няма как да се случи също. Да си поговорим за нещо вкусно. Какви са всъщност твоите любими? Какво е твоята любима храна? Моята любима храна е всичко, което е сладко. Не мога без сладко. Смея да твърда, че нямам нищо лошо в това. Намерила съм си баланса за себе си. Така че също така, разбира се, и плодове. Но и те спадат към сладкото до някаква степен. А имаш ли любим десерт? Ми любим десерт, може би ябълков пай или тирамису, панакота с плодове. Нямам един, който мога да отлича. Нещо сладко, ама не твърде сладко. Добре, а можеш ли да готвиш? О, да. Поне смея да твърда. Заради каратето ми се наложи още на 16 годишна възраст. Аз спазвах режими с диетолог и съм си готвила абсолютно всеки ден, почти сама. Така че смея да твърда, че съм се научила заради неволята да си готвя. А и съм живяла, нали, в няколко държави сама, където вече е неизбежно, нали, трябва да може да се... Ако ще можеш да разкажеш повече къде си живяла и какъв е бил твоят опит там? В Португалия съм живяла около половин година. Бях един семестър по програмата Еразъм там, като опита ми е положителен в Португалия. Там се тренира включително и карате, а от скоро тренирам и стрелба с пистолет.
Това май не сме коментирали до момента. Това е в случай, че каратото не свърши работа, нали, не има приключат нещата. Да. Не, просто защото, тук ме фарам малко, скоба малко друга тема, спортната стрелба с пистолет на 10 метра, въздушната е олимпийски спорт. Аз съм учила с дъщерята на Мария Гроздова в един клас до 12 клас и лично познавам Мария Гроздова, която е легенда на българската стрелба. И след разговори с нея, тя ме насочи към моя треньор Таню Киряков, който също е олимпийски шампион. И така започнах да тренирам и стрелба. За момента имам желания, не искам да казвам нищо преди да Добре. Така че за момента просто тренирам стрелба. Просто тренираш, да. Пък то времето ще покаже, нали, какво ще стане. Така че в Португалия успях да си тренирам спортовете, да си продължа така начина на живот, да пътувам, да разгледам, да се запозная с различни култури, с различно общество, след което в момента съм всъщност на Еразъм в Италия, в Милано. Командировала съм се. Чудесно. Заради събитието, заради други неща, заради които ми се налага да се прибирам. И също сме да твърда, че е интересен опит. Човек си заслужава, ако има възможност нали, да кандидатства по такива програми, да опита, за да види, да оцени какво имаме тук, какво нямаме, да направи база на сравнение. В Хърватска... Какво представлява малко по-точно, ако можеш да кажеш за някои зрители, които не знаят какво е Еразъм? Програмата Еразъм е програма, която предлагат повечето висши учебни заведения в България, дори може би всички, която е свързана с семестриален обмен, а понякога и с двуседмичен или триседмичен, зависимост дали е краткосрочна и дългосрочна, в който зрителите, вие може да отидете за един семестър да учите в друга държава, в друг университет. Кой поема разходите? Ами по програмата Еразъм получаваме финансиране, което, ако трябва да бъда напълно откровена, искрена, не стига напълно. Но е така, за мен е добро финансиране. В смисъл, не се поемат на 100% разходите, не се води нали, някакво отчитане такова по-специфично на всеки разход. Има по-общо отчитане на цялата мобилност, но тези средства стигат до голяма степен. Ясно. Тоест няма някакви допълнителни нещо, което се плаща на другия университет, примерно? Не, конкретно обучението в самия други университет, независимо какъв е, ако вашия университет има споразумение с него и участва в програмата Еразъм, няма значение каква е тяхната такса, дали е 5 пъти, 10 пъти по-голяма от тази, която плащате в собствения си университет в България, вие не заплащате за обучението. Съответно, то се поема напълно. Плащате си семестриалната такса на университета в България. В този семестър. Ясно. Но не и тамошния. Да, продължи, извинявай, че те прекъснах, за Италия. Да, Италия така по-различна, доста по-различна от Португалия. Въпреки всичко опит, учи ме на много неща. Благодарна съм за тези възможности. Била съм и в Хърватска, около един месец там за по-кратко. Научих хърватски. Звучи доста труден език, в принцип. Любопитен факт. Не знам, не мога да коментирам. Не знам. Има много падежи. Хърватски език. Така че всяко мое пътуване, пребиваване ми е дало много, научило ме на много и съм благодарна. Супер. А как е образованието в чужбина, ако може да го съпоставиш с България, тъй като чуваме много хора, които казват, аз няма да уча в България, аз ще уча и къде си, там е хиляди пъти по-добро, милиони пъти по-добро, като го завършаш, стана Бил Гейтс, стана милионер и така нататък. В смисъл, една идея, че образованието навънка им дава някакъв такъв шут, че после всичките си изстрелват в небесата. Значи съвсем откровено и към вас, скъпи зрители, образованието ни в България, мога да коментирам нали, в момента за университета по архитектура, строителство и геодезия, но силно вярвам, че и с другите висши учебни заведения е на изключително високо ниво, съпоставено с уж едни от най-топ университетите в света. В момента съм в университет номер 6 в света за архитектура в Милано. Мога да кажа, да, не коментирам базата. Нашите бази тук са правени отдавна, не че и техните не са. Няма на къде да се разрасна базата. Целият ни център няма свободни имоти.
Не коментирам базата, но не смятам, че и тя е най-важното нещо за един специалист да се формира като такъв във висшето учебно заведение. Всичко останало е на по-високо ниво в университета, в който уча в България. Нивото на преподавателите, нивото на колегите, материала, който са избрали, че трябва да ни преподадат, практиките, които трябва да преминеме. Смятам, че не отстъпваме по нищо и ми е тъжно, че има една такова, както ти каза, общоприето мнение, че в чужбината ще ни оправи животите, което абсолютно не е така. Нали, аз мога да го сравня с най-добрия университет в Португалия по архитектура и с номер 6 в света. Това звучи малко по-оптимистично, така, на фона на много други неща, които се говорят. Какви са всъщност твоите планове след като приключиш това образование? Т.е. как се развива един архитект? След като приключа висшето си образование, планувам това да се случи в февруари с първата възможност, която е. Смятам да се възползвам за пореден път от програмата Еразъм, този път по практика, т.е. да замина някъде за 3 месеца на практика в чужбина. И след това искам да се върна в България, тъй като имам да карам 2-годишен стаж, който е задължителен за всичките млади архитекти, за да практикуват с пълна правоспособност. Той трябва да е в България. Има възможности вече измислени за чужбина с ментори и български архитекти, но аз замерявам да е в България, тъй като откровено искам да си остана тук. Просто... това ще да ми е следващия въпрос. Трябва да на фона на толкова държави, в които си била, България или чужбина? България, да. Искам да запиша докторантура. Ще имам възможност чак 28 година, февруари месец да се ява на изпити и 28 септември да започна. Докторантурата е в част от плановете ми, т.е. академичното развитие, но това е може би 30% от 100-те, с които ще се занимавам. Предстои да разберем, смятам, другите 70% как ще се развият, зависи от тренировките по стрелба, зависи от професионалното ми развитие, зависи от развитието ми като треньор. Аз съм, и до момента с баскетболните отбори се занимавам, като съм в България, защото в момента съм в чужбина, всъщност. Вода тренировки в един фитнес. Доставя ми удоволствие. Намирам нещо много хубаво в това да балансирам по-статичната работа с по-динамична, т.е. да чертая, да седя на едно място и от друга страна да ходя да тренирам след това, да водя тренировки, да тренирам стрелба. Така, като те слушам, една работа, втора работа, съня къде е някъде там в пространството? В последната седмица заради събитието е така в силен дефицит. Но по принцип ценя високо възстановяването си, навиците си, хранителния режим, тренировките, така че... Знам, че спортистите си лягат рано. Или така да е, опитват се да си лягат рано. Опитват се да си лягат рано. Причината не е друга, че много често от динамиката на ежедневието през деня, аз просто сядам да върша работата вечерта. Mm-hmm. И наистина някой път се случва да нямам възможност да си легна на време, но се опитвам дори това да се случи, поне да не е няколко дни подред. Някой път, като идва такова голямо събитие с над 1000 човека, може би ще станат 1200, да просто няма как. Поела съм много голяма отговорност и трябва да си спазя думата. Щях да те попитам дали имаш някакви странични хобита и странични интереси, но не съм сигурен, че този въпрос е релевантен тук. Обичам да прекарвам време със семейството си като мога. Всъщност това ме зарежда най-много със семейството си, с приятелите си. Наистина опитвам се да намирам време за това, защото за мен е адски важно и знам, че също ми помага в цялостната картинка. Аз работя и с психолог. Нямам никакви притеснения, да го кажа. И с спортен психолог. Така че, както се казва, всичко си има мястото в моето ежедневие. Може да засегнем темата за конкурса Студент на годината. Да, това е една от многото ти награди, които имаш. Да. Как се случи тя? Така да го кажем. Тази награда се случи с много труд,
с много разнообразни цели, постигането им. Само да кажем на зрителите, че това не е студент на годината в определена категория. Наградата, която моята гостенка е спечелила, е студент на годината общо, нали така? За цяла България. За цяла България, за от всички студенти, за всички категории. От всички университети, да, точно така. Това е просто резултата от целия моят положен труд, от участието ми в архитектурни конкурси, в университета, печеленето на част от тях, участие в международни архитектурни конкурси, от общо казано академични постижения, след което благотворителната кауза, с която се занимавам втора година, спортните ми успехи, допълнителни други стипендии, за които съм кандидатствала и съм спечелила. Също така на базата на архитектурните стажове и практики, които съм изпълнила в последните няколко години. Тоест аз съм успяла да съчетая и практиката като треньор с практиката като младши архитект и смятам, че това ме е изградило като човек, който съм днес. Това разнообразие, което търси един баланс. И съм изключително благодарна, че се оцени толкова високо, защото полагам адски усилия и енергия да се случва всичко това. А реално как всъщност се кандидатства или не се кандидатства всъщност за тези награди? Как се случват нещата? Може да разкажеш малко повече за зрителите. От Националното представителство на студентските съвети пускат покана за кандидатури към всички университети, към абсолютно всички студенти. Наш университет направи вътрешно класиране и след което университета избра няколко човека, които да го представляват като първоначално кандидатстваш за категория. В категорията архитектура и строителство, мисля, че се казваш. Нещо подобно. Архитектурни науки. Не, технически науки, извинявам се. В категорията технически науки и в още 10 категории, мисля, че има. Всеки си кандидатства за неговата категория. И след което, доколкото съм запозната, след като журито определи победителите във всички категории и техните подгласници второ и трето място, се събира отново, за да избере кой от тези победители заслужава да спечели голямата награда. Тоест победителя в съответната категория печели голямата награда. Да, но след което аз не съм победител в съответната категория, защото взимам голямата награда и те изместват класацията за моята категория и друг човек взима първото място в подкатегорията, аз взимам общата награда. Всъщност аз отново бях в чужбина и се върнах за събитието. Не знаех какво ще се случи, дали печеля. Тоест те не го обявяват предварително никъде, а на самото събитие се обявява. Да. Ясно. Да, и съответно си заслужаваше прибирането от всякъде. Определено си заслужава. Да, наистина почувствах се така оценена доста. Усилията, които се полагат, е хубаво да бъдат оценени. Да. Добре. Малко преди финала имам една книга, в която всеки гост пише по нещо, така че ще те помоля да напишеш нещо, каквото ти хрумне. А през това време, уважаеми зрители, вие може да се абонирате за канала, да харесате видеото, да напишете някой коментарче, като например кой искате да видите тук, кой искате да поканя. Готова съм. Добре, може да го прочетеш за зрителите. Пожелавам вдъхновение, мотивация, кураж и воля за постигане на твоите цели. Благодаря сърдечно за поканата. Нека силата бъде с теб. От Ивана. По принцип, тъй като така с зрителите имаме един друг формат, който правя, който е свързан с филми. Как си с филмите, киното като изкуство? Защото спомена рисуване, киното все пак е изкуство. Разбира се, обичам да ходя на кино, стига да имам тази физическа възможност и оценявам високо постиженията на българското и на световната кинопродукция. Но въпреки това нямам толкова често време да си позволя това удоволствие и не ги следа толкова изкъсо, но когато има нещо свързано с архитектура или спорт, дали е документален или не е, опитвам се да си го вкарам в графика, защото хем ми е интересно, хем ме разтоварва. Макар че в последните години не съм срещал толкова
спортни филми особено добри, като изключим последния с скалата, който беше превъплътен в една малко по-различна роля и не беше турист в джунгла. А каква музика харесваш? Ми слушам предимно поп музика, комерциални песни, нещо, което, как да нарека, музика за по време на тренировка, смисъл, което да мотивира. Нещо по-надъхващо. Дъхващо, да. Нямам толкова високи претенции или нали, само този жанр да слушам. Подкрепям българските изпълнители. Имаме така доста изгряващи звезди. Ето сега и на Евровизия да видим какъв резултат ще постигнем. Да, какво ти е мнението всъщност за нашето представяне на Евровизия? Защото така сред нагласите в обществото е доста противоречиво. И моето първоначално не беше толкова... И моето мнение първоначално не беше толкова положително за избора на песен, на фона на всички песни, които чух. Но въпреки това, от друга гледна точка, предвид това, което се случва извън нашата страна, като изкуство, музикално изкуство, смятам, че наистина има шанс за високо класиране, което от друга страна е добре. По принцип, така да. че подкрепям високата класация, дори на фона на... Пък да не се случи. Да. Да се върнем към спорта, тъй като ти се занимава и то доста години, и то на много високо ниво. Имаш ли поглед на други спортове? И като цяло, какво ти е мнението вече като човек, който е и в студентските среди за развитието на спорта у нас? Смятам, че има една тенденция особено сред студентите и сред младите хора да спортуват все повече. Вече така, в кавички, е модерно да се спортува, да се тича, дори така обща физическа подготовка. От друга гледна точка, смея да твърда, че въпреки целият абсурдизъм на липсата на подкрепа към спорта от всички страни, които би следвало според мен да я подкрепят, мисля, че заради нашия менталитет и упоритост на българите продължаваме да вадиме кадри на световно ниво в разнообразни спортове. Аз подкрепям, така смея да ги нарека, своите колеги спортисти. Следа ги олимпийските игри, световни първенства, следа. Не абсолютно всички спортове не успявам да смогна, но наистина където мога да се включа и да погледна, ги подкрепям изцяло. Мисля, че знам през какво преминават. Имаше наскоро един тежък инцидент, който отразиха, свързан с сноубордистката Малена Замфирова. Да, аз имах удоволствието да се запозная с Тервал лично преди няколко дни, тъй като той е посланник на нашето събитие. Студентите бягат с ласъга. Mm-hmm. Също така другите ни посланици са Мария Гроздева, Лора Христова и Цанко Цанков. Също изявени български спортисти. Терво и Лора, медалисти от Олимпиадата, зимната Олимпиада. В Милано Кортина, всъщност аз имах възможност да отида да гледам зимната Олимпиада. И по информация от Терво, тя се възстановява доста добре, което мисля, че е единственото нещо, което трябва да има значение в момента и да е приоритетно. И оттам нататък вече да се поеме отговорност от дадените институции за инцидента. Но аз съм изключително щастлива, че Малена се възстановява и скоро ще бъде рамо до рамо отново с Тервал. И ако искаш да кажеш нещо за финал? Пожелавам на зрителите никога да не спират да мечтаят, да сбъдват и да дързаят, защото това са движещите сили на нашия живот. Благодаря. И аз ти благодаря, че прие поканата. Благодаря ви и на вас, че гледахте и ще се видим следващия път. Чао, чао! Чао, чао!